20 000 лева са събрани заради приятелски спор, който в последствие е прераснал в благотворителна кампания с обществено полезна кауза. Средствата са събрани от 220 души, включили се в бягането, 50 доброволци от училищното настоятелство, както и възпитаници на математическата гимназия. Даниел Иванов се надява това да не е просто първата осъществена негова идея, а само да постави началото на други подобни инициативи. Аз лично бях на мнение и с впечатлението, че като цяло в България публичния сектор, нали, образованието са доста... Има много малко гъвкавост, много малко инициативност да се случват нещата и да се правят по правилния начин. Средствата, които са събрани, ще бъдат използвани за реконструкцията на училищния двор, за закупуването на фитнес уреди и за нови екипи на отборите. Както навънка на двора, така и вътре в фитнеса. Както за нас ще бъде много добре това да поддържим физическа форма, както и за поколенията след нас. Според мен спортът е много важно нещо. Аз лично съм пловец и занимавам се с плуване от 10 години и плуването ме научи също на много работи. На дисциплина, на отговорност, на работа в екип. Ние стартираме процедурата по купуване на всички тези уреди. Предполагам, че ще ни трябват някъде около 2 месеца да завършим и тогава на практика ще обявим окончателно финала на нашата дейност. В опита си училището да погледне към бъдещето, всичко ще бъде закупено по план, за да може и поколенията след Даниел Иванов да изградят чувство за любов към училище, допълни Митко Кунчев.